Боже, не се облягай, мамо, моля те. Не съм се облегнал. Абе, моля те, по-далече. И човек не знае как се подхлъзне и... Ето. Чай, че тук Казвате ли, това е една коза пътечка, има парапет. Бяхме дошли тук с колата. Аха. Направо е... Неничко. Красотини земни. Земни са, те са на земята. Да, земни са. Хайде. Пойдем нагоре. Гошка, айде малко. Какво ще помеш? Ами, толкова държавата. Заведай себе! Още малко! Ема не бе, нали? Майка му вика, ти що крещиш? Ами, също, ела да видиш къде е. Майка му не му ли стига? Тъй ти му викаш. Не са. Дръж го. Да, бе, дръж го. Ще си има крака. Айде, полека. Кико. Кико, тук е отсечено, да знаеш. Снима ли? Кики, снима ли тия камъни как са? Да. Готко, стане. Много готко стане. И мене ще ме снимат и в този фон. Кико, не бе! Абе, ей! Кико, искаш да откачим ли? Не, просто. Ела тук. Ела тук ще ме снимаш мене да фаниш.